Ей, Вак, не натам бе, насам! Къде е така надал? А ти да минеш по другото тънко дърво копа, не е другото е много по-хубаво. Другото мога да спуснеш като тия, нали знаеш, жорникарите имат един мост. Бе, ей, Вак! Дева, ти си е нормален, бе. Това е сухо вече. Дева, ти лут ли си, бе? Това е сухо, ще Не, той паднеш. проблема не е да се намокри, сега проблема е, че може да се потроши, ако падна Вак, не се там. надъхви чак толкова. Не, да рискуваш. Не бе, Вак, Абе, това е акация между другото, Как се акация. е подпрял, бе, човек? Ей, Вак, не дай по това дърво, бе! Не се е подпрял, Средата е много тънко, знаеш. Това е много тънко, човек. А и ти как ще на стъпваш? ръце да го минеш, бе, човек. На ръце, да, е така, в смисъл, ако паднеш, паднеш на крака. Ей, Вак, не дей, защото това се... Бе, ей, Вак, чуй ме! Бе, не дей! Вълк се напуши. Ей, Вак! Деве, чек, аз виж къде е подпрял, бе. Да, Вак, това се крепи на тънки клони. Аз ако гледам, ми е някакво духно, разбираш. Чуваш ли ме?